Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Темата на днешното предаване ще имаме ли право на самозащита в дома си? При мен в студиото е Десислав Чуков, заместник-председател на партия Атака. Партията, която първа повдигна още преди години въпроса за неизбежната самоотбрана. Ще видим и такива архивни кадри. Още не е прият такъв текст, но ще видим защо не е прият. Предлагаме го толкова много години. Но преди това да съобща какво се случва в Пловдив. Поне се случваше близките часове. Близо 1000 пловдивчани, да видим покритието от протеста, колеги. Близо 1000 пловдивчани се събраха и днес в подкрепа на доктор Димитров, който застреля въоръжен крадец, проникнал в дома му. Протестиращите искаха незабавно освобождаване на доктора и законодателни промени. Даже може да включите като атмосфера звук от събитието. Така. Искаха законодателни промени, които да гарантират безопасността на гражданите и правото на защита и отговор при проникване в дома ти. И така, имаше и постове в Фейсбук, аз съм доктора и до кога, за да покажат на цяла България, че хората може да се обединяват за истински важните неща. Господин Шопов от парламентарната група на Обединени патриоти, от Атака, беше на мястото на събитието и говори пред хората. Нека да видим какво каза той. Мярката за неотклонение юридически има точно този смисъл. Има това значение. Тя се налага за това, тогава, когато някой е уличен и има предварително производство, за гаранция той да не напусне местоживеенето си, града си и да се укрие, така както се случва много често. Но в случая такава опасност абсолютно няма. Никой не е съден и аз самия се учудвам за това, защо е наложена най-тежката мярка за неотклонение. Защото това е скала. Има няколко мярки за неотклонение, като се почне домашен арест, като се почне подписка и се стига до най-тежката мярка, която е тази. Задържане под стража. И това ще искаме, всъщност. Своя това е нашата цел. Да няма това задържане под стража. Свобода! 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 Така, докато колегите търсят господин Шопов, и той припомни, че Атака е вкарала подобен законопроект, между другото след събития именно в Пловдив, и беше отхвърлен през 2012 в момента на телефонната ни линия господин Шопов. Добър вечер! Добър вечер. И ще се стигна ли до свобода наистина? Такава, за каквато призоваваха протестиращите, пък и вие. Надяваме се, ще се борим. И ние, и като граждани, и като политици, и като народни представители. И днес на този протест, така от хората в властта, в някои от институциите, в центъра, от местната власт, или от Народното събрание, или от централните институции в София, нямаше други. Но там аз бях повече в качеството на гражданин, живея на 200-300 метра от събитието и по същите тези улици, по които днес се движи протест, аз последните 25 години на 3 пъти съм гонен от цигани крадци, които влизаха и в двора ми, и в дома ми, а 2 пъти дома ми беше жестоко обран. Беше просто страшно това, което намирах два пъти. Тоест и вие сте могъл да се озовете в същия сценарий, какъвто и доктора? Абсолютно. И много често съм бил наясно, така участвайки в законодателните инициативи във връзка с неизбежната отбрана и внасянето на законопроектите от Атака, първи от които беше входиран още през 2011 година, съм си го мислял, че и аз бих могъл да се окажа в подобна ситуация. Добре. Благодаря ви, господин. Благодаря ви, господин Шопов. Ще продължим, разбира се, разговора в следващите дни. Да пусна наистина покритието. Вкарахте такова предложение за промяна в наказателния кодекс, но през 2012 беше отхвърлено. Наистина, господин Чуков, всеки може да се озове в ситуацията, каквато се е озовал доктора, поне от това, което четем в медиите. Както се казва, пази Боже да си в такава ситуация, защото тогава просто как ще отреагираш? Ще почнеш да си мислиш член 11 от наказателния кодекс, алинея 3, дали отговарям на това мое действие или не отговаря това мое действие.
И тук говорим за неизбежна самоотбрана. Самоотбрана. А ако насилието срещу твоя роднина, например, не? Стоиш, ще гледаш, ще чакаш да нападнат тебе, тогава да почнеш да го гониш, този така е. И по настоящите закони май така се оказва. Доста абсурдно се получава това нещо. И наистина трябва да се реши по един категоричен начин. Ние от, както каза и колегата, от колко години вече станат? 7-8 години го предлагаме това нещо. Да бъде прието, да бъде ясно регламентирано. Какво може да правиш, какво не може да правиш. И тук е превентивният ефект. Само се замислете, ако се разреши ясно, просто да бъде казано на българските граждани, че влезе ли някой в дома им, те могат да се отбраняват. Ако режима за придобиване на оръжие е малко по-либерален, нали, тук много либералство ти искаш. Малко по-либерален да бъде, малко по-освободен да бъде режима за придобиване на оръжие. И тогава ще го има ли това безконтролно влизане по дворове, в къщи, нахлувания, влизат, претарашват. Ми доста ще се замисли крадеца, убиеца, изнасиловача, преди да влезе в чужда собственост, дали ще излезе от там. То това е идеята за превенция някаква да се направи. Казахте крадеца, убиеца, изнасиловача. Да пуснем покритие плъха, колеги, за да... Ако зрителите не са запознати с биографията на убития, крадец, зловещи подробности от миналото на Жоро Плъха. Докторът е нямал да се спаси, ако не го е застрелял на място. Този Жоро Плъха и друг път е имал нападения и е наръгвал хора в Пловдив. Това е научил сайта Блиц от своя източници в разследването. Бил е осъден на 11 години и преди месеци излязъл от затвора. Присъдата му е била за това, че е влизал в апартаменти през тераси и е тарашил наред. Пред един от обирите на дупчо с нож. Двама възрастни, за щастие, те са оцелели. И общо взето този човек има доста регистрации и така нататък. Разхожда се на свобода. Затвора явно не му се отразил положително, не го е превъзпитал. Да, явно против. И това за какво говори? Системата ли не работи? Естествено. Говори и за съдебната ни система и за законите, по които са съдени тези екземпляри, за които говорите. През 2010 година имаше едно жестоко убийство в Ботевградско село, тук близо до София. Литако да, беше селото. Една жена беше изнасилена, обезглавена. Много грозна история беше това. След това съдията, който разглежда мярката на тези тримата заловени, които са извършили това зверство, задържа един, а другите двамата ги пусна. Двамата съучастници бяха пуснати. Ако сравним сега с този случай с доктора, най-вероятно ще го задържат утре, когато му се гледа мярката. Но тогава, 2010 година, когато господин Сидеров се възмути от парламентарната трибуна, откъдето трябва да се възмути един народен представител, нали, народният представител работи през парламента от парламентарната трибуна. Тогава, като се възмути на това действие на съдията, господин Сидеров беше осъден от този съдия за 15 000 лева. Виждате ли колко е объркана съдията? И най-накрая за това, че ти се възмущаваш от нещо, което ето за един задържан доктор излизат десетки хиляди. Хиляди излизат днес. В Пловдив и в София са излезли няколко десетки също. Когато тези хора хубаво се възмущават за това, че са задържали този доктор. А що не се възмущаваха през всичките тези години? Защото това е от последните 30 години. Почти ежедневно се случва в България. Защо? Когато ни го казваме, изобличаваме, настояваме, искаме да се вкарат съответните промени в законите, тогава те атака крайни, те имат такова малко по-крайно отношение към малцинствата. Напротив, нямаме никакво отношение към малцинствата, просто имаме отношение към българския народ. И искаме законите да бъдат такива, че в крайна сметка да работят за обществото, за целостта на българския народ. Те наистина, ако законите работеха, днес нямаше да има един уважаван лекар в ареста и нямаше да има един убит циганин. Той ще се бъде в затвора, да, където му е мястото и ще се изтърпява присъдата. Не, 9 присъди ли казахте? Да, колкото има 9 регистрации, правилно, че има присъда... Общо взето криминален контингент. И търсил си го е как не е превъзпитан от затвор, очевидно, и там нещата не работят и още стигаме до момента, в който един лекар е в ареста за убийство.
или не знам защо го държат при толкова строги мерки. Да предлагам, да, ако искате, да преминем към една друга ситуация, след което отново ще се върнем на промените в наказателния кодекс, който искате. Възможно ли е това да нещата да ескалират, защото виждаме какво казват роднините на този плъха. Да пуснем покритие, колеги, пред една от националните медии, казали смърт за доктора, убитият бил добро момче, не бил отишъл да краде. В същото време виждаме, че агитките, футболните агитки, да пуснем другото покритие, също се настройват. И футболни агитки се вдига защита на доктор Иван Димитров, който застреля Жоро Плъха. И в тази връзка, тъй като вашето първо предложение за промяна на наказателния кодекс, свързано с неизбежната самоотбрана, се случи след събитията в Катуница. Възможно ли е това нещо да ескалира, ако държавата не се намеси? Значи, това за тези престъпления, за тези битови кражби, както така клишето е битова престъпност, а тя всъщност голямата си част е циганска престъпност, това го говорим от преди Атака да бъде създадена. И господин Сидеров е писал стати и предаване в телевизия Скат стотици. Така че не е след случая в Катуница. Това е нещо, което българското общество се възмущава от десетилетия, от 30 години, както казах. И естествено, че ние искаме това да бъде поправено. Що се отнася до това дали ще ескалира? Нека да ескалира мисленето на тези, които да не бъде така спорадично, спонтанно. Дай сега стана този проблем, задържаха този доктор, айде излизаме на улицата. Ама били са някоя жена изнасилена, нали, някакво възмущение. В Катуница някакво възмущение, след това спира. Рязка ескалация, да, има, но тази рязка ескалация не се личи, когато се избират народни представители. Трябва да има ескалация в мисленето, просто да се дадат сметка тези хора, че тези закони трябва да бъдат променени. И да си дадат сметка кой ще ги промени. Защото когато сме предлагали тези промени в наказателния кодекс, изготвени от нашите юристи, където се разрешава неизбежната самоотбрана, регламентира се, че можеш да защитиш себе си, честта си, семейството си, собствеността си. Когато ние сме ги предлагали в пленарна зала тази промяна в наказателния кодекс, самите тогава депутатите от Атака гласуват за, няколко още против от ДПС предимно, мнозинството се въздържа. Мнозинството се въздържа. Какво значи въздържава се? Въздържаш се от мнение. Значи сега се въздържа от мнение. Защо тези, които сега протестират, да се запитат техните народни представители? Следващия път, когато бъде внесено, ето, дето се казва, утре ще го внесем отново в пленарна зала, ще предложим да бъде разгледано. Какво тогава? Пак ли ще се въздържат? Тогава... Това е добър въпрос. Този въпрос е към тези хора, които в момента са на улиците, разбирам тяхното възмущение и това, че виждат двоен стандарт, това, че не допускат, искат да не допуснат, да избегнат тази несправедливост, но това просто да не бъде от днес така за няколко дена, само понеже тоест искате постоянен натиск. Днес е почивен ден, няма какво да правим, дай да протестираме. Чудесно, обаче всеки ден трябва да протестираш, ако пред народния си представител и по всякакъв начин, по който може. Имаше един случай на също известен човек, иконописец, художник, Йордан Нопиц, да припомним, колеги. Той също попадна в затвора следствие на това, че убива крадец. Така, излезе предсрочно, иначе беше така, ето тук вече статия, която показва Нопиц на свобода, излезе предсрочно и даже казва, нямаш какво да направи друго, в тази държава се води война, а гражданите винаги са губещи. И дори казва, Бог да го прости, нали, това момче, не си отиде от моя изстрел. Ето поредния случай, когато тогава също имаше обществено възмущение, но пак се застинаха по този начин нещата. Пак застинаха, пак след това пак имаше парламентарни избори, пак имаше начин да се направи така, да бъдат избрани хора, които да направят тези промени реалност. Защото това е един човек, който рисува икони. Сега съм се интересувал, нали, ти, за да рисуваш иконата, трябва да се настроиш по един начин, по който изключва всяка агресия и всяко лошо чувство. Ето все пак е икона. Така че такъв човек и той влезе в затвора. Затова, че закона не е регламентиран по правилния начин. Да видим защо закона не е регламентиран, поне в последните години, когато имало възможност да припомним с едни архивни видеа от Народното събрание. Едното от 2013-та,
другото от 2015, да започнем с това от 2013 година, 6 февруари. Атака отново предлага промени в наказателния кодекс, които да регламентират неизбежната самоотбрана и вижте какво се случва. Предлагам на вашето внимание една поправка в наказателния кодекс, която е част от нашата идеология като патриотична националистическа партия. Става дума за неизбежната самоотбрана. Един въпрос, който засяга всички български граждани. В годините на така наречения преход, престъпността, особено битовата престъпност, придоби много големи размери. И хиляди и хиляди български граждани, домакинства, пострадаха от нападения в своите жилища, в своите къщи, имоти. И местожителство там, където живеят, от нападение, главно, разбира се, на цигански групи, но знаем, че има една превзетост в говоренето, това да се нарича битова престъпност, аз го наричам циганска престъпност. В много от тези случаи нападателите са въоръжени с брадви, с ножове или включително и с огнестрелно оръжие. По досегашния текст на наказателния кодекс човек не можеше да отбранява себе си, живота, на своето семейство и имуществото си пълноценно, тъй като рискува да бъде вкаран в затвора. Такива случаи има доста. Има много случаи, в които нападнатия в своята къща, в своя двор от циганска банда тръгва да се отбранява, например, с ловната си пушка или с нещо друго под ръка и бива осъден, защото той си превишил правата на нападнат за правата на защита. Как ги е превишил, преценява съответния съд, но имаше фрапиращи случаи, в които с ефективна присъда са вкарани хора, които се отбраняват в собственото си жилище от нападатели. Може би според някои съдии, може би според някои магистрати, нападателите, престъпниците, бандитите имат повече права от гражданите, които са жертва на престъпление. Така излиза. И за да поправим тази несправедливост, ние предлагаме тази поправка, която се изразява в следното. В член 12, алинея 3 на наказателния кодекс, текста се изменява така. И става: няма превишаване пределите на неизбежната отбрана, ако причиняването на вреди на нападателя е извършено от отбраняващия се в границите на имот или вещ, които е защитавал, или намирайки се в тях е защитавал от нападението себе си или трети лица, както и в случаите, в които в границите на имота или вещта деецът е взел предварително мерки срещу евентуално нападение, довели до вредоносния резултат на нападателя. Това е в дълг на българското общество, защото има 400 000 преписки по дела, по много от които може да бъде приложен института за неизбежната отбрана. Моля ви да подкрепите направеното предложение. Моля, прекратете гласуването. Гласуват 80 народни представители, за 14, против 2, 64 се въздържат. Предложението не е прието. Преминаваме към следващата точка. Както чухте, от Атака още на 27 октомври миналата година при учредяването на това народно събрание внесахме това наше предложение за изменение и допълнение на наказателния кодекс. Какво представлява това? Всъщност, с това наше предложение, с тази промяна, искаме да регулираме неизбежната самоотбрана. Какво прави един български гражданин, когато в дома му влезе някой, който той не е поканил? Както знаете, надявам се внимателно следите дебатите в тази зала, вече тези промени в наказателния кодекс бяха разгледани, но не бяха гласувани в залата. Имаше предложения и от други парламентарни групи, и от други колеги за промяна в този наказателен кодекс. Дебатите по тези наши предложения и по останалите предложения за промяна в наказателния кодекс почти са изчерпани. Нашето предложение е тази точка да бъде първа точка в петък, да влезе и да я разгледаме тук в пленарна зала и най-накрая да вземем това решение. Има ли право българския гражданин да се отбранява, когато в дома му прониква някой със сила? Само накратко ще ви кажа как искаме да звучи член 12, алинея 3, която регулира точно тази материя.
Няма превишаване пределите на неизбежната отбрана, ако причиняването на вреди на нападателя е извършено от отбраняващия се в границите на имот или вещ, който е защитавал или намирайки се в тях и е защитавал от нападение себе си или трети лица, както и в случаите, в които в границите на имота или вещта деецът е взел предварително мерки срещу евентуално нападение, довели до вредоносния резултат за нападателя. Това наше предложение така среща една вяла реакция, но всъщност така е, мислете и за това, което се случва в село Гърмен. Нека да направим така, че всеки български гражданин да може по адекватен начин да защитава собствеността си, семейството си и достоинството си. Поставям на гласуване предложението на колегите от АТАКА за включване на зидовете за наказателен кодекс в седмичната ни програма. Гласували 133 народни представители, за 32, 22 против, 79 се въздържат. Предложението не е прието. По групи покажете резултата. Заради такива гласуване, затова в Гърмен и в други места в България казват, ми няма държава. Що ще има държава? Няма държава, той може да го чуете навсякъде. Майде като няма държава да направим така, че всеки български гражданин да може да се защитава. Благодаря, господин Чуколов. Прегласуване, колеги. Моля, прекратете гласуването. Гласуват 130, за 37, против 28, 65 се въздържат. Предложението не е прието. Покажете по групи резултата. Така, общо взето, и сега хората казват няма държава. Това, което казахте вие през 2015-2013, нещата се повтарят общо взето и май ще си продължи да е същата ситуация. Май пак няма да има държава. Това ми направи впечатление сега, като видяхте как сте потвърдили материалите. Но то целият централен сбор на партия АТАКА, господин Сидоров, господин Шопов, господин Нотев, аз излизаме, защитаваме през годините това предложение. Не го приемат. Що ще има държава, наистина? Че те дори не се включват, а сега нямаше как да пуснат целият материал. Те не се включват дори в дебатите. Да, вие няма... си говорите сами. Така излиза в крайна сметка, защото явно няма какво да кажат и затова се въздържат. Но също ми направи впечатление колко народни представители се изредиха, които просто са им забравили лицата на някои от тях. Минали, заминали през Народното събрание, така прелетели, направили някаква далавера, направили ели какво си за бизнеса и... Въздържали се за това, за онова, въздържали се и за това предложение. Не, май трябва да махнат и... това въздържали се, този бутон. Но, защото... Лицата се сменят, но гласуването остава. Защо се сменят лицата, а гласуването остава? Защото това, което казах по-рано. Просто мисленето на българския избирател трябва да стане изискващо. Трябва да искаш нещо да се свърши. Трябва нещо, което е в програмата, да кажеш да, свърши това. Това трябва да се свърши и да се ядеш сметка, да проследиш твой народен представител, този, за който си гласувал, партията, за която си гласувал, как се е справил в пленарната зала. Не да махваш с ръка, да казваш всички са еднакви, мани ги тези политици, тоя правилен и така нататък. Просто трябва да проследиш нещата, да направиш малко разликата. Не малко, много да се потрудиш да направиш разликата за това как гласува твоята партия, твой избирател. И след това на следващите избори, ако трябва да коригираш мисленето. Искате ли да видим сега един репортаж днес от София, където също имаше протест и Николай Караколев е взел мнение от протестиращи, след което документираме с това да завършим нещо предаване. Нека да видим този материал от началото, протеста лекар. Стотици българи излязоха на протест пред съдебната палата в София, за да подкрепят доктор Иван Димитров заради неправомерното му според тях задържане в ареста с обвинение за убийството на крадец, който е нахлув в дома му. Протестиращите заявиха, че подкрепят предложението на АТАКА за изменение и допълнение на наказателния кодекс, касаещ неизбежната самоотбрана. Гражданите ще внесат искане до Народното събрание и министър-председателя за промяна на закона относно неизбежната самоотбрана и ще поискат моменталното освобождаване на доктор Иван Димитров.
Над 100 души се подписаха на искането. Ако няма разбиране, ще вземем много по-строги мерки. Протестиращите се обявиха в подкрепа на предложението на Атака за изменение и допълнение на наказателния кодекс, касаещ неизбежната самоотбрана. На 27 май 2015 година националистите го вкараха в зала, но предложението им бе отхвърлено с гласовете на ГЕРБ, БСП и ДПС. Проект. Атака през 2015 година внася законопроекта, за може всеки да се самоотбранява в своя дом. И дори да може да стреля, ако някой влезе непоканен в дома му. Разбира се, че го подкрепим. Първо, за да подкрепя колегата, който е правил само добро в своя живот, спасявал е други хора, помагал е и със своята хуманна професия, е най-малко заслужаващия това да бъде арестуван повече от 72 часа, защото изтекаха вече 72 часа. 2015 година Атака внася такова предложение. Помня и с гласовете на ГЕРБ и на реформаторите се отхвърля. Слава Богу, реформаторите вече не са в парламент. Сега трябва да се приеме. Трябва да се приеме. Това е... Иначе ще стане по-лошо. Одобрявате ли само предложението на Атака за законна самоотбрана в домовете? Разбира се, бе, как ще ми влиза в къщата, ще тръгва да ме коля, да ме беси и аз да викам... Екстра, добре правиш. Фашам го и го размазвам там на стълбите, да изобщо няма да си замислим. А подкрепяте ли предложението на Атака за самоотбрана в домовете, да може дори да застреляш, ако някой влезе? Абсолютно, трябва да се отбранява. В края на протеста гражданите спряха движението на трамваите по улица Алабин, а една мотриса бе блокирана на завоя на съдебната палата. Така, само че тези граждани не могат да гласуват в зала, можете вие. И, както помнят, и сега се надяват, че може би нещата са се променили. Ще получите мнозинство за това. Ще видим това в предстоящите седмици, защото нужни са необходимите парламентарни процедури и време. Ще видим в предстоящите седмици как ще гласуват колегите от ГЕРБ, от БСП, от ДПС, от Воля, които сега хубаво ги заявяват тези неща. 2012 година, помня, че имаше едно изказване тогава на Бойко Борисов, усетил желанието така на масовия българин. Имаше едно изказване, в което така идеята на Атака беше се солидаризирал с идеята на Атака за неизбежната самоотбрана. Днес чета, че народен представител от ГЕРБ, от Стара Загора, избран народен представител, че той казва, трябва да помислиме ние за неизбежната самоотбрана. Ето, вече има текст, няма какво той да се мисли. Трябва да помисли, ама той е първият мандат. Депутати си мисли, че нали, почва да мисли Народното събрание от него, но има такъв текст. Сега няма нужда да се мисли, текстът е готов. Нали? Именно, текстът е готов, прецизиран, съгласуван с юристи, готов е да бъде внесен в пленарна зала и искам зрителите да бъдат готови и да проследят как ще мине това гласуване, кой как, какво отношение ще вземе. Добре, благодаря ви, господин Чуков, за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на целики ви желая приятна вечер.